Здравейте, ние ще покажа няколко битки от новия челлендж и първо да започнем с отварянето на самия чест. Колектен картите. И ето го честа. 11 стрели голд. 53 стреля. 11 фурни. 82 милиона. 65 канона. 22 уизарда. 22 файм машин. 259 спирит гоблина. И ще има легендари. 5 болера и да видим коя ще е тя. Но да, айс визард. И грейвиард. Добре. И нека писа някой битка. Приятно гледане. Call it your
Calling your bluff, calling your bluff, calling your bluff, calling your bluff.